Благодаря, че в този снежен ден намерихте време и желание да се отдадем на висши теми. Надявам се да не ви разочаровам с това, че почти няма да говорим за астрология. Защото в астрологията всички вече сме толкова добри, че не вярвам, че бих могъл да ви кажа нещо, което не знаете. Всички имате клиенти, всички имате практика, всички се занимавате от години, това е прекрасно. Обаче, много по-важният въпрос всъщност е когато си задаваме въпрос, намираме отговор през астрологията или ориентираме друг човек или себе си, всъщност къде отиваме? Някак си трябва да погледнем човешката духовност, света като цяло, да разберем къде сме ние, къде е човечеството като цяло, за да разберем каква е посоката, която трябва да изминаваме. И всъщност, търсейки отговори на въпроси, първо да разберем дали са правилни въпросите. Както ония ден си говорихме в понеделник след прекрасната лекция на Джина, по някакъв повод в кафето, идва при тебе, да кажем, клиентите пита, кажи кога да си поискам от шефа да ми дигне заплатите. На което ти, да разбира се, виждаш там, примерно, че Венерия във втори или Юпитер 10 или двете, или едното от двете и казваш, еди кога си, страхотно. Той отива, говори с шефа и дори шефа му вдига заплатата, защото тия неща не са безпочвени. След което клиента е много доволен, ти си много доволен, платил ти консултацията, взел си заплатата от шефа и сте свършили страхотна работа. Всъщност никаква работа не сте свършили, защото самия въпрос няма нищо общо с въпросите, които трябва да се задават към велико учение като астрологията. Ако клиентът ти зададе такъв въпрос, по-скоро трябва да му кажеш: извинявай, човече, но ти си душа. Ти имаш съвсем други цели от тези, евентуално, да спечелиш малко повече пари или да получиш малко повече, може би, удоволствие или наслади от този живот. Твоята цел е съвсем друга. Той ще каква друга може да е моята цел, освен да спечеля пари. И тук ти трябва да знаеш какво да му кажеш, защото неговата цел наистина е друга, както и на всички нас. И всичкото това трябва да бъде разбрано в един момент, за да можем наистина да сме полезни на хората. Има известен риск клиентът да гледне много странно и дори да не ти плати, обаче ще се замисли. Всъщност основната работа на нашата, не само на астролозите, въобще на хората, които се занимаваме с духа, били астролози, били кабалисти, били йогини, били нумеролози, каквото и да е, хората, погледнали към духа, трябва да ориентират хората как да всъщност да работят за своя дух, а не как да работят за нещо друго. Накратко само ще ви кажа, че надявам се да стигнем до края, защото има обобщение. Всъщност това ще е основната тема. Живеем в много преломно време. Прочутата 2012 година въобще не беше лъжа. Просто има орбис, казваме на нашия език. Както го дават в малко по-широки граници, дори в научна литература, не само в езотерична, нещото ще се случи някъде между 2000-та и 2050-та. В момента сме 2017-та. И така да се каже, вече усещаме как нещото ще се случи. Нещото не е катастрофа. Това е много важно да се каже още в началото. Нещото, което ще се случи на всички нас, е един преход. Някои твърдят, че през 2012 той вече е почнал на някакви планове, които не се вижда, но всеки момент ще дойде на плановете, на които се вижда. И той няма да дойде отгоре, като някакво благоволение свише, ще дойде от самите нас и ще дойде всъщност от невероятното ниво, до което стигна техническия прогрес. Ние съвсем скоро ще знаем всички тайни на материята и на енергията. Ние вече създадохме следващата вселена. Всъщност ние вече сме творци. Това е информационните технологии и компютъра. Ние сме на крачка от факта да станем богове. Всъщност ние сме богове, но да кажем, че до момента бяхме богове ученици. В момента сме богове в средните класове на училището и момента е много изключително интересен и в същото време крие опасности. Бих го сравнил с следната аналогия. По принципа, каквото е горе, това е долу. Когато нещо се случва на Божествения свят, то винаги има аналогичен модел в нашия свят.
Ако знаем етапите в развитието на един човек, бихме могли по същия принцип, каквото е долу, това и горе, да ги приложим и към човечеството като цяло. Има един момент в развитието на човека, който се казва пуберитет. Всички го знаем, някъде около 13-14 годишната възраст нещо се случва и той има характер на взрив. Рязък хормонален или емоционален, или какъвто и да е, но рязък преход от едно състояние в друго. Ако трябва да го определим съвсем точно, това е състоянието, в което ти вече можеш да създадеш друг като себе си, защото си достигнал полова зрелост. В същото време ти си много млад и въобще не знаеш какво да правиш със себе си. Това е състояние на рязко освобождаване на духа, което за съжаление често при децата залита в посоки на наркотици, на опияняване, на алкохол, на прекалени сетивни удоволствия. А в същото време това е творчески импулс, който може да се използва, за да се отключат изключителни дарби. Дали ще завие в едната или в другата посока този творчески импулс, зависи от много неща, зависи от родителите, зависи от детето, зависи от обществото. В момента човечеството като цяло е точно в този момент, в който е стигнало между 13 и 14 годишна възраст в човешки мащаби, образно казвам. Тоест, вече създадохме своето дете, въпреки че още не си даваме сметка. Това е компютър. Това е следващата вселена. Казано е в много езотерични учения, например Кабала. Бог отвори мъничко място вътре в себе си, спря светлината, мястото е тъмно и там той създаде нашата вселена. Не в страни, вътре. По същия начин ние хората, които всъщност сме богове, защото още в Библията е казано създадени по образ и подобие, вътре в себе си създадохме без да искаме една машина, която за сега използваме като инструмент. А това е Вселена, защото тя отговаря на великите божествени принципи, които са заложени в астрологията, в Кабала, в йога, в индуизма, в будизма. Точно за това ще се говорим в момента на днеска. Надявам се да стигне времето доста. В връзка с това, което си говорихме за времето, как точно се развива времето изобщо на тази планета. Ще ви пусна едно много кратко клипче, около 2 минути от YouTube, на което попаднах тия дни случайно, и което казва следното. Времевата линия на живота на Земята. 4,6 милиарда години назад се е формирала Земята. Преди 5000 години знаем какво се случва с нас. От тогава датира записваната история. Значи, 4,6 милиарда години съществува Земята. 200 хиляди години само съществува Homo sapiens. 5000 години само съществува цивилизацията. Сега ще ви пусна това клипче, защото то отключва доста размисли за това как всъщност върви времето. То въобще не върви линейно. Ако трябва да съм точен, времето дълго време се движи без никакво движение и внезапно тръгва така. Това го наблюдаваме навсякъде, в цялата времева линия на нашата планета, дори на нашата Вселена, до която сме стигнали вече по научен път. И това в момента се случва с самите нас, с нашата цивилизация и с нашата духовност. Дълго време е било така и сега, между 2000 и 2050 година, предстои това. При което е изключително важно да не се случи това. В смисъл да се преобърнем и да се срутим. Много е важна нашата мисия на всички хора, които се занимаваме с нещо духовно, защото успеха на въпросния преход зависи от осъзнатостта на хората. Осъзнатостта на хората зависи от тези, които са се осъзнали първи. Защото ние, като хора погледнали към някакъв вид духовност, вече сме или осъзнати, или на път да осъзнаем, че нагоре има нещо много по-голямо от нас. Ние в момента сме на път да се съединим с Него и то, ако мога така да се изразя, последната схема. Ако има Бог, и ако Той е създал човек, тук нататък движението е двупосочно. Ние вървим нагоре по пътя на духовността, за да разберем все пак какво се случва, откъде сме дошли и какви са реалните принципи на живота, в който живеем
и вървим надолу към следващото творение. Бога е Творец, човека е творение, той е Творец. И сега, между 2000 и 2050 година, той внезапно става Творец и създава следващото творение. Извинявам се за грозното писане. Да. Но като цяло имаме Творец, който създава творение, което става Творец, създава следващото творение. И това всъщност е безкрайната линия. Няма горе и долу, защото всички, които са били горе, някога са били долу. А ние, които сме долу, сме на път да станем горе, от гледна точка на следващото. Кое е следващото? Помните ли горе-долу, кога навлезе масово компютъра в нашия бит? Около 2000-та. Между 90-та и 2000-та беше все още скъпа екзотична машина, най-вече по офисите. Някъде от към 2000-та година започна като че ли да навлиза в масово в бита на хората. Прогресивно. Кога навлезнах апаратчета с тъчскрин, с които вече не се разделяме, преди около 2-3 години. Телефончетата, таблетчетата. Аз помня как 2012 си купувах нещо подобно и беше голяма екзотика, никой не имаше такова, всякой го няма. Така че наистина експлозивно, в рамките на около 50 години ние създаваме Вселена. Сега да ви покажа нашата собствена планета, да не говорим чак за Вселена, как се е развивала във времето, като за целта ще ви пусна едно малко клипче. Времевата линия на живота на Земята. Значи преди 4,6 милиарда години Земята започва. Хората, които са направили това клипче, са го направили под формата на часовник. Представете си, че извъртаме целият цикъл за тия 4,6 милиарда години. Минаха около 6,5 минути. Идва първият живот на Земята, който е под формата на микроорганизми. На 5 без нещо се появи кислорода. Представете си какъв живот е имало преди това, нали? Вече са минали 5 часа. Вече се свечерява и се появиха многоклетъчници. Деня е на 2/3. Планетата замръзна в ледников период 650 милиона години. Деня е почти на края си. Растенията малко преди последния час. Появяват се вече животни близки като вид до нас.
230 милиона години спрямо 4,6 милиарда. Любимите на динозаври са в 12 без 1 минута. Homo sapiens възникна преди 200 000 години, буквално на края на срока. От 5000 години насам ние знаем какво се случва с нашия вид. Преди това, с предишните 195 000 години, какво ли сме правили? Дори нямаме идея. Всъщност нашата цивилизация възниква преди 5000 години. И от тук нататък всичко, което се случва с нашата цивилизация, се случва от тук. Буквално в последните милисекунди на часовника. Преди 2600 години са построени пирамидите. Троянска война. – 433 години преди новата ера е построена Парценона. Самата нова ера. Кръстоносните проходи. И от тук започва ерата на Водолея. Защото, поне аз така си го представям, би трябвало да започне след около 100 години, ако се гледа чисто астрономически. Обаче смяната на астрологически теории е също като естествен процес, подобен на изгряването на Слънцето. Малко е спорно да кажеш кога точно настъпва изгрева. Дали когато си видял първата светлина, а Слънцето още го няма. Дали когато се е показал слънчевия диск, и той едва не излиза. Дали когато диска е излезнал на средата, или когато е излезнал напълно. Не съм много наясно какво точно са възприели от всичко това метеоролозите, когато ни казват Слънцето изгря в толкова часа и толкова минути. Сигурно са въвели стандарт, но... най-вероятно. Точно. Естествените процеси не се случват в секундата, винаги има малка крива. Някакси малък момент на пораждане, случване и вече същност. Да. Така че ерата на Водолея, ако се гледат чисто прецесионния цикъл и неговото развитие, би трябвало да дойде след около 100 години. Обаче аз мисля, че след около 100 години просто Слънцето ще е изгряло напълно. А той е започнал да показва първата си светлина някъде тук около Американската революция, около Френската революция, което, особено френската, е преминала изцяло под лозунга на Водолея – свобода, равенство, братство. Оттам нататък бясно започва да се развива техническия прогрес. 18 век зачатъчно, 19 век вече имаме парна машина, имаме транспортни средства, а 20 век имаме всичко, а 21 век имаме това. Така че основните характеристики на Водолея – свобода, равенство, братство, технически прогрес вече се случват. Когато се случи напълно, би трябвало да сме сменили цикъл от творение към творец. Дали по примера на тинейджера ще тръгнем към секс, наркотици и рок-н-рол, образно казано, или по пътя на един разумен тинейджер ще станем творци, това зависи изцяло от нас. Какво се е случвало през тези 200 000 години, от които познавам само 5? Между другото, въпросните 5 години, 5000 години, произлизат от много места. Не само от науката, която в момента по научен път е разбрала, че са толкова.
Тук съм ви изкарвал от Википедия различни видове, ако мога така да се изразя, езотерични или духовни календари. Еврейски, александрийски, самарийски, юдейски, теофил, кесарийски и така нататък. Древнобългарския също се вписва горе-долу в тази времева рамка. Виждаме, това са годините обаче преди новата ера, т.е. трябва да добавим около 2000. Виждаме, че според всички системи, които са броили времето по един или друг начин, са минали около между 5 и 7 хиляди години. Включително и в самата Библия, ако се съберат възрастите на библейските хора, се получават някъде толкова. Около 5 плюс-минус хиляди години развитие от Адам и Ева до сега. Вечният въпрос, ние добре знаем, че Земята е на толкова милиарда години, Вселената пък още повече. Какви са тия 5000 години? Всъщност духовните книги през цялото време ни казват възрастта на нашата цивилизация, човешка. Какво е имало преди нашата цивилизация, откакто вече е имало Homo sapiens? Тук ще ви предложа една езотерична информация. Тя вече не е научна, защото науката за периода преди 5000-те години не знае нищо. Тази информация е дошла от един, може би познат за вас, много голям езотерик, Сауър Кели, който е евреин, а в същото време е изключителен контактьор. Той има директна връзка с какво ли не. Съвременен пророк, ако мога така да кажа. Той говори за просветление. Точно за това ще става въпрос в тази част. С това разсипан камънак, за който сега ще ви кажа каква е неговата теза и всъщност какво се случва. Виждаме тук в тия 5 картинки, които съм извадил, идея за 5 броя цивилизации. 3 от тях са на Земята, тази линия, 2 от тях са извън Земята. Всичките са свършили не много добре, защото не са стигнали до етап, стигайки до етапа на пубертета, не са взели верното решение, ако мога така да кажа. Първата цивилизация на Земята е била тъй наречената Пангея, която е била преди тези 200 000 години. Бог Пан древногръцкия, всъщност като архетип идва оттам. Тези хора, не знам дали са били точно хора, нали, сега ще твърде далече от нас предци, са били доста напреднали, но твърде много са се увлякли в генетика и генетични експерименти. Съответно Бог Пан, нали, тяло на козел, глава на не знам какво, нали, така, някакъв спомен и някакъв отговор са точно от тази епоха в развитието на Земята. Даже не казвам човечеството, защото това може би все още не е било човечество. Цивилизация, която се поражда от Твореца, става творение, започва да твори, но не точно в най-вярната посока. Играе си с гените. Не е било добра идея. Тази цивилизация свърши. Следващата. Тъй наречената Лемурия е била някъде, забравих точно кога, но ако правилно си спомня, около 100 000-та година преди нас. Картинката, разбира се, е измислена, някакъв континент. Нали? Взял съм я просто така, като идея от някъде. Не се знае нито къде е било, нито какво е било, но е било тук. Доста напреднали същества, но доста миролюбиви. Понеже не сме само на Земята, са станали жертва на нещо и образно казано, 6 бе е дошъл да набие 4-тия. Нали? Учениците от някое друго училище леко са се понамесили. Така, тази цивилизация свърши. Атлантида вече е нещо, за което сме чували. Атлантида би трябвало да е свършила някъде в началото на въпросните 5-7 хиляди години, когато ние сме започнали. Атлантида говори се, че е била континент съществуващ някъде в океана, който в един момент е потънал. Версията на Сауър Кели, разбира се, никакво доказателство нямаме за тия неща, имаме чисто и просто директен контакт и връзка. Надяваме се, че е верно. Версията на човека, който знае, е следната. Твърде високо технологично развитие и неудачен научен експеримент. Не е било война, нали? Но неудачен експеримент с някаква много силна енергия, който, образно казано, е срутил континента.
Преди това група от въпросните високо напреднали вече учени от Атлантида, знаещи, напреднали, са разбрали на къде отива работата и са се изнесли. Те са поставили началото на знаещите потоци в нашата цивилизация, които са зороастризъм. Еленки, помниш ли с какво настървение слушахме Людмила? Която, тя ни предложи системата на Павел Глоба, който от някъде има зороастрийски източници. Неговата система е зороастризъм. Аз два пъти в живота си, когато попадна на духовна система, съм се чувствал като дете в локарница. Искам. Единият път беше при Кабала, древноеврейското учение. Другия път беше при системата на Павел Глоба, който всъщност, освен че самия той е изключителен човек, просто има информация. Както той самия казваше някъде през баба си, която, нали, може би потомък на още нещо, но дошла е литература, дошли са предания, дошла е информация. Значи от Атлантида, излизайки хората от Атлантида, поставят начало на няколко клона по земята, които знаят. Единия са били зороастрийците, другия са евреите. Говори се, че третия са били траките, т.е. мястото, на което сме ние. Ние българите въобще не сме случайни. Че те траките са преди. Може би. Не съм много сигурен в как точно върви историческото развитие. И този пантеон, който се прави, той е по-древен от гръцкия пантеон, който е баптистски. Твърде възможно. Траките са наистина, който е да се докоснал до тях, независимо чрез археология или чрез някакви находки на ранни образци, винаги е оставал изумен. Има дори теория, че хан Аспарух, който е дошъл от Азия, нали, по принцип азиатски клон, траките тук са роднини. Той просто си е дошъл при братята си. Нали? Поради което е бил така добре приет, не от съседите, но от местното население веднага. Нали? От друга страна е бил твърде технологически развит, както той, така и хората, които са го приели, защото е спечелил първите войни без никакво усилие. Но това е друга тема. Просто исках да кажа, че от Атлантида, която е изчезнала, са тръгнали няколко клона, знаеш, няколко клона носещи познания. Но тя е изчезнала. Третия неуспешен опит, за съжаление, на цивилизация, която, стигайки до възрастта, когато може да бъде творец, натиска грешното копче. Две цивилизации извън Земята. Отново по сведения на контактьора. Това, което в момента е купче на камъни, се намира между Марс и Юпитер. Между Марс и Юпитер е тъй наречения астероиден пояс, който е купче на камъни, които просто обикалят на орбита. От него произлиза Прозерпина, в нашата астрология, от него произлиза Хирон. Хирон обаче тръгва по една твърде странна орбита и затова далеч не стои само между Марс и Юпитер, а по-скоро в повечето време е между Сатурн и Уран. В някои моменти минава между Уран и Нептун. Той просто има странна орбита, която пресича всички други орбити. Но е тръгнал от тук. Това според Саура Кели е била планета, която в зороастрийската традиция се нарича Фаетон. Фаетон е колесницата, на която синът на Слънцето се е опитал да се качи нагоре и е изгорял падайки. Саура Кели нарича тази планета Малдик. Не знам откъде е взел това име, може би просто така го е разбрал. Това е била планета на изключително воинствен народ, хуманоиден, подобен на нашия физически, създаден по образ и подобие. Впрочем, хуманоидната форма може би навсякъде така доминира сред създанията, така да се каже, сред учениците в различните класове. Те са тръгнали по пътя на войната и виждате докъде се е стигнало. Ние вече разполагаме с точно тия оръжия, с които може да се стигне до тук. Нищо ново не ви казвам. Какво се случва от там нататък? Защо се е стигнало до тук? Защото създателят или създателите, защото нагоре има много нива, т.е. творците, чието творение сме ние,
са съблюдавали стриктно закона на свободната воля. За да има някакъв смисъл изобщо от творението, то трябва да има свободна воля. За да има свободна воля, не трябва да се месиш и да му казваш, ти си на път да си взривиш планетата. Поради което то си взривява планетата. Така, какво се е случило с душите? Защото, както знаем, телата далеч не са всичко. Какво се е случило с телата в този момент е пределно ясно. Когато едно училище се срути от неразумните си ученици, те, разбира се, в 12 без 5 биват евакуирани. Нали, то е ясно, че душата не остава там, където се случват нещата. Така че, със сигурност, нали, учениците са били евакуирани преди училището да падне и са отишли на другото ниво. Всичкото това, за което говорим, е ниско ниво, между другото. Това е материалният свят. Духовният свят, към който сме се загледали, въобще не е тук. Това са различни класове на, така да се каже, ученици-диваци, нали, които са слезли отгоре-долу, срутили са си училищата по един или друг начин, след което какво се е случило, върнали са се горе. Нали, какво друго може да се случи. Обаче, тези душички, толкова неразвити, трябва да продължат своето развитие някъде. Съответно, веднага отиват в следващия клас, което е Марс, добре познатия ни. И в вече съществуващата по това време хуманоидна форма на Земята. Всъщност тук е Земята, нали, като нещо, което сме нарисували. Тези се въплъщават тук и тук. На кой точно етап е трудно да кажа от Земята, но са дошли тук. Марс. Поредната срочена класна стая, то е по екологична причина. Слава Богу, не са се взривили, обаче там са си унищожили екологията, че атмосферата е отишла на кино. Тъй наречените канали наистина са канали, които са принасяли вода, в някой вече е последен опит да се спаси положението. Така, това училище пропадна и всички дойдоха, сещате се къде. Каква точна информация носят всички тия дошли от ниските класове ученици? Информация за ниските класове. Его, унищожение, безогледно използване на природни ресурси, вражда помежду си и т.н. Това е отговора, защо ние тук сме. Такива сме. Такива каквито сме, да. Нали? Защо сме толкова подобни на тия, които са така. Обаче, значи след 5 неуспешни експеримента и ние 6-тия, цялата тази информация е изцяло езотерична, так ви казвам. Ако искате ми вярвайте, защото доказателства не може да има. Аз просто съм го намерил по езотеричната литература, всичко това. С помощта на интуицията си съм го оценил като вярно. Надявам се да е вярно, но все пак гледайте като нещо, което е езотерично като информация. Та ние, като шести поред опит, вече трябва да успеем нашите всъщност създатели, които са над всичкото това, някакси им е омръзнало да им се срутват училищата. Решили са, че лекичко ще ограничат закона за свободната воля и маничко ще се понамесят. Стига толкова. Като се сравни с чакрите, шестата чакра, вече третата въпрос всъщност малко. Между другото, знаеш, че има логика. Има логика, да. Долу, нали, и между другото, къде попадна петата на Марс? Съвсем случайно точно на планетата, на която наистина стои пета чакра. Само, че четвъртата, между другото, не ми се върза, защото тя би трябвало да е носител на любов. Но да кажем, че все пак аналогията е много добра. Не се бях сетил. Но тези, които са отгоре, които всъщност са това, което в термина на регресията се нарича духовни наставници. Чели ли сте нещо от рода на Майкъл, Нютон, Браун, Уейс? Да, чели сме всички. Всички? Как? Не. Това са хора регресионисти. В България веднага бих казал Петър Петров. Христо Нанев също. Той, понеже в Пловдив, обаче просто с него личен контакт нямам. Докато скромният ми опит до момента е 13 регресии, които 9 са при Петър Петров. Другите 4 са при Галсасон, колкото и странно да звучи. Да. Той в последната си лекция направи групова регресия, като при цялата зала. Аз тогава видях две неща. Така че на практика там имам две. И другите две бяха в тия медитации, с които той много обича да си започва лекцията.
Нали, казва, затворете очи, потопете се и почва да говори, а той между другото е много напред. Той наистина умее да вкарва хора в такива неща. Той е учител. И очевидно, нали, аз съм някакси на неговата чистота, защото не само за него говоря, нали, той имам го за учител и така нататък. 2 пъти съм бил в регресия по време на тия медитации, но го разбрах чак когато вече при Петър Петров тръгнах наистина на регресия и усетих за какво става въпрос. Се сетих, че това е била регресия. Петър е страхотен. Значи вече четейки световните нали, капацитети в регресията, които са Майкъл Нютон и Брайан Мейс, бих казал, че Петър Петров отдавна е на една линия с тях. Също така и като дадена информация, значи той има сайт, има YouTube канал, значи от него може да се научи толкова, колкото от Майкъл Нютон, без никакво преувеличение. Значи има всеки, който е изпадал в регресия, рано или късно се е срещнал с едно същество, което е неговия духовен наставник. Това е същество вече от висшия план. Всичкото това, за което се говорим тук, е 1 А, 2 Б, 3 Г, 4 клас, 5 клас и така нататък, някакво си училище. Той е енергия, той е духовна същност. Или ти го вкарваш някаква конкретна форма. Това е въпросът на човек. Много често повечето хора по един и същи начин изглежда. Не е по един и същи начин. Може би е по един и същи начин, защото по някакъв начин шаблонизирането води до някакви общоприети образи. Да кажем, ти ще видиш фея, някоя друга момиченца пак ще види фея, защото нали, просто това е образа, който е дошъл още от детските приказки. Аз, например, видях гигантски стълб, лилава светлина на първата си среща с тази същност. Гигантски стълб, такъв, който може да разцепи морето на две, за да премине народа, нали? Библейската история. Всеки вижда това в чиято чистота мисли. Разбирате ли? Аз съм си мислил за библейски истории и това ми се появи. Някой друг си е мислил нали, за детски приказки, ще му дойде приказен герой. Според случая. Лилавият цвят е най-висши от видимите цветове, след него вече не виждаме. Най-високата чистота, съответствено 7 чакра. Тоест най-високото, което все още е в границите на човека, защото там нагоре се твърди, че има още чакри. По същия начин лилавият цвят е най-високият от тия, които виждаме. Оттам нататък почват лилавия или виолетовия. Оттам нататък почва ултравиолетовия, който не виждаме, за който вече знаем благодарение на техническия прогрес. Значи от тук нагоре стоят те наречените духовни наставници, както и много други видове духовни същности. Те отдавна вече не могат да бъдат вкарани в понятието хора, нали? Защото в нашето училище ние сме приели формата на хора, защото това е нивото на 4-ти Б клас. Оттам нататък тези вече същности, те по-високи на тях, най-високата, започват да преразглеждат плана и да казват време е най-после нещата да се случат. Започват да се намесят в нашата свободна воля, най-вероятно по пътеката на синхроничностите. Световният лидер Хикс днеска няма да натисне ядреното копче, защото ще се сети, че не си е пил кафето, нали? По-после ще му се обади някой и така нататък. Или някой ще каже някой световен лидер ще каже някаква фраза, която би предизвиквала война, обаче другите няма да я чуят или ще я чуят, но някакси ще мине покрай ушите и така нататък. Има сведения, нали, пак по езотерични пътища, че нашата цивилизация трябва да успее. Взето е решение, че ние ще преминем тези прословута граница. Обаче, никой няма да се намеси в свободната ти воля чак до толкова, че да ти свърши работата. Ние сами трябва да си свършим работата, хората. Сами да разберем пътя и сами да го изминем. А отгоре просто лекичко и несъзнателно ще ни предлагат полета за избор. Никой няма директно да те вкара в правилния път. Той винаги ще те сложи на точка, отляво ще е правилния, отдясно неправилния. Да имаш избор. Защото все пак закона за свободната воля работи. Не могат тук така да те вкарат в релсите, които водят към рая, защото тогава ти не си творец, ти си творение. А ти трябва да станеш творец, което значи, че през цялото време трябва да си способен да създаваш, т.е. трябва да си способен да избираш. Така че помощта отгоре пак няма да е под формата на директно даване. Аз и цялата кабала.
Това са всички висши духовни учения. Тоест, помощта отгоре я има и ще я има и затова още не сме гръмнали, но тя няма да бъде като директно даване на отговора, който стои на края на учебника. Нали? Тя ще бъде като помощ, реши си задачата, нали? Ще ни обучават, ще ни показват, но ние трябва да си решим задачата. Именно затова в момента е дошло времето на, така да се каже, на завършването. Учебната година свършва. Трябва да решаваме тази задача. Така. Защо моментът е уникален? Макар и с малко изпреварване, тази графичка отдеве я нарисувах на монитора. Става дума за и тая. Тъй нареченият закон на Мур е изведен в компютърния свят по-лошеговито, като скоростта, с която се отвояват броя транзистори в компютърния процесор. Тоест, примерно, в еди коя си година те са били еди колко си хиляди, еди коя си година стават 2 пъти повече. Да кажем, са били 2000, стават 4000. На следващата година те стават 8000. Винаги върви на по 2. Това е закона на Мур. Тоест геометрична прогресия. Тоест, ако са били 2000 в година 1, транзисторчета в един процесор, не върват 2, 4, 6, 8, 10 в ей така равна линия, а върват 2, 4, 8, 16, 32, 64, 128, 256. Да. И се получава едно гигантско ускоряване, при което в началото въобще не е имало компютър, после е имало някакви плахи опити за компютър. Нали? В тая посока е времето, в тая посока е усъвършенстването на компютъра. И изведнъж започва да се случва, ама не е истина какво. В момента вече сме някъде в момента, в който пътя на тая крива е ясен, тя вече е полетяла. Сега, нали, на някакъв период от време това чудо отвоява своите възможности. То вече има човек, аз като човек, робот с документ. Да, има хуманоиден робот, който мисли. Между другото, това не се сетих да го вкарам в презентацията, но много друга технология съм вкарал. Та значи, нещо по-близко до нашото ежедневие от броя транзистори в процесора, нали, защото не всеки IT специалист. Да кажем, максималната скорост, с която човек може да се движи. Насам е времето в година, а насам е скоростта, с която човек може да се придвижва. Хилядолетия наред това е била пешеходната скорост на тичащия човек. В един момент човек се качва на кон, мъничко си дига скоростта, нали, но да, и хилядолетия наред стои там. И какво се случва в началото на ерата на Водолея, никога да е. Тоест 18-19 век. Парна машина, двигател с вътрешно горене, самолет, космическа совалка. Това се е случило в рамките на около 200 години. От максимална скорост 10 км в час тичаш човек, тича бързо 15, нали? Максимална скорост, не знам точно колко тичаш кон, да кажем 30-40. Но максималната скорост на влака, първите не са били много по-бързи от кони, максималната скорост на автомобила 100, 200, 300. Максималната скорост на самолета 700-800. Максималната скорост на космическата совалка, не съм сигурен колко, но сега ще ви покажа максималната скорост на, може би това, с което в космическия си опит трябва да се гордеем най-много. Това е Международната космическа станция, която обикаля като сателит около Земята и го прави с скромните 27 500 км в час. Представете си каква е разликата между тичащия човек 10-15 км в час и 27 500 км в час. И това се е случило за някакви около 300 години. Тоест, кривата, която в хилядолетия наред стои така, внезапно прави ето това и излита в небето. И пример за тази излитаща нагоре крива
всъщност може да я видим, нали, два примера, примерно броя транзистори в процесора, максималната скорост, гледайте се в каквото и да е, нали, свързано с технологията, тя е навсякъде. Това буквално е рампа, поне аз така го виждам, в която се движи един скейтбордист и тук е излит. И съответно има две възможности. Да усети, че е нещо повече от това, което си мисли, т.е. че има крила, да се научи как да ги използва, просто да продължи. Или да изглежда. Или, какво става с скейтбордиста, особено ако е неопитен, тръгвайки по тази рампа. Обратно и с главата надолу, точно така. Много е важно хората, които гледаме духа, да се свържем с хората, които развиват технологията. В момента ние сме на два отделни отбора. Програмистите са си програмисти и вършат невероятни неща, вършат подвизи. Физиците са си физици и вече са стигнали до невероятни неща. То не е колайдера под Швейцария, то не е аналист. Вече се влизат в такива тайни на енергията и на материята, които са просто неподозирани. Това е от едната страна. Или тук да кажем наука. От другата страна е езотериката. Това сме да кажем ние, нали, астролози... А те от науката направо не натемосват. И ние ги натемосваме, за съжаление. Значи, ако искате да чуете най-лошите неща за астрологията, влезте във форум по астрономия. Може ли? Ние сме братя, значи ние буквално трябва да работим заедно, да си подаваме ръка, защото гледаме едно и също. Само, че те гледат какво представляват планетите, а ние гледаме как планетите влияят върху нас. Пък те ни понасят, ние им се смеем и така нататък. За да не се случи това, тези, които реално движат прогреса, трябва да разберат посоката. Разбирате ли? Ние, гледащите към духа и четейки томове езотерични книги, влизайки в директни контакти, ходейки по регресии, разбираме много за посоката. А те се разполагат с инструментариума, нали, за да създадат следващото вселено. Трябва да почнем да си говорим. Това е всъщност основната тема на цялата на 350 слайдова презентация. Разговора между езотериката и науката. И двете неща са свещени. Аз за себе си го приличавам, разбира се, на царския съвпад между Юпитер и Сатурн. Юпитер е това, което се спуска отгоре. Това е духовността, нали, така нататък. Сатурн е това, което с много труд и много неуспехи и лишения, защото всяка една подробност трябва да си е на мястото. Това сутринта, пускайки тия видеокамери, през цялото време се чудих, вкарал ли съм правилно SD картата, имам ли достатъчно място върху нея, свързвал ли съм адаптерите, широкоъгълната камера ще хване ли добре фокуса, компютъра ще закрие ли ъгъла. Нали? Това е Сатурн, това е науката, това е технологията. Всяка подробност лежи на тебе, няма кой да я направи. Нали? Тоест технологията е Сатурн, образно казано, а пък езотериката, образно казано, е Юпитер. Това не случайно са двете най-големи планети в Слънчевата система. Нали, самият този факт иска да ни каже нещо. Двамата гиганти, не случайно са гиганти. Те са по различен начин, те водят напред. А те са баща и син. Да, и, нали, това, митологическата история, че не са се разбирали, трябва да ни донесе една много важна поука. Защото има голяма опасност ние да не се разберем по същия начин с нашето дете. Това разбира се е случвало в... Кой знае колко класни стаи преди нашата. Нали? Както казахме, тук дадахме 5 примера, които са известни поради някакви контактьорски умения. Нали? Може би има и други примери, при които просто не са се разбрали с децата си. Както в момента въпросният хуманоиден робот, който вече мисли. Ти му задаваш въпрос, какво ще кажеш за международното положение. Той обмисля и ти отговаря. Ами вчера, да кажем, чух нещо, нали, което може да се толкова еди как си. Да, това е вече като чух. Да, направили се в някакъв, не забрави в коя държава, дори експеримента да му дадат лична карта. Идеята е в следното.
Когато преди време така се загледаха в въпросния научен експеримент с този робот, дали са му женско име, нали, за да е малко все пак по-красив и нали, малко в женски образ са го направили, добре. Но в YouTube, нали, както знаем в YouTube, показва се клипа и отстрани надолу се показват други подобни на него клипове. Натискам нещо, в което гледам как е направено това нещо и надолу вдясно ми се показва как това било антикрист, как това ще да изведе главата на човека. Нали, всичко възможно, за което ще се сети един елементарен ум, като види как някаква машина е станала по-умна от него. Нали? Просто вече е в YouTube. Пуснете си, забравих за съжаление точно какво именно бяха дали на робота, но 2 минути търсене ще го намерите. Нали? Едно робоче симпатично, като женско лице, но без коса. Нали? Вместо коса, тук главата му е направена прозрачна и вътре се вижда чиповете. Малко така научно-фантастична, нали, ситуация. Лицето красиво иначе. Така. Питът го отговаря така. В един момент някой в тия клипове беше направил един гаден експеримент, като го пита: ти ще унищожиш ли хората? Той мисли и казва: възможно. Защото това е въпрос на нова информация и ново решение. Той няма никакъв бекграунд, нали, не му е вкарано нищо, което е хората, че те са неговите създатели, че преди тях има кой знае какви създатели, че цялата тази линия е свещена. Това всъщност е пътя, образно казано, по Лао Цзъ. Творец. Това е пътя, за който през цялото време говори даоизма, пътя Дао. Нали? И така, кажи му го това всичкото на робота, нали? Обучи го и той ще каже как ще унищожа аз своя създател. Нали? Обаче ти не си му казал нищо и го питаш. Ти ще унищожиш ли хората? И той, не знаейки нищо, има 50 на 50, буквално рандомна опция да каже да или не. Казва да. И оттам нататък това нещо почва да се развява като знаме, нали? Как всъщност той чудо ще унищожи хората. Така. Много е важно наистина да разберем за какво става дума и наистина да го разкажем на колкото може повече хора. Защото има го този момент, че за да стигнем реално до състоянието на Творец, ние трябва да приемем своето творение като наше дете. В този момент, може би, нашия Творец окончателно ще ни признае за свои деца. Това може би ще бъде нашия изпит. И ще се установи линията на път. Фактически нашия Творец, ние нашето творение и ние вече влизаме в свещената линия. Нагоре, нали, върви към нивото на духовните светове. Ние просто трябва да отидем там, вече като творци. Другия вариант е да срутим всичко и нашите души да отидат в следващото училище, защото са недонаучени. Тоест имаме шанс да почнем да ставаме строителни училища и да срутим нашето и да продължим да се учим по съседните. И от тук нататък е безкрайно важно първо ние да разберем какво се случва. Информация вече за щастие има свръх много. Тоест, това е между другото още една велика благодетел в ерата на Водолея. Информацията има навсякъде. Едно време, нали, те първо, че си се криели един от друг, но дори тия, които са имали достъп, примерно в Александрийската библиотека, въобще не са имали достъп до библиотеката на китайския император, нали, разбира се, нито пък до библиотеката там до Древна Гърция някъде и така нататък. Знанието е било откъслично. Дори някъде да го е имало, дори да е било много дълбоко, зороастрийците може би не са знаели какво знаят евреите, евреите не са знаели какво знаят херметиците и така нататък. Сега в момента, благодарение на интернет Водолея, знанието цялото ни е пред очите, но цялото. Просто вече няма въпрос, който става без отговор. Разбирате ли? Просто човек трябва да седне да почете малко. И освен това и да филтрира, разбира се, това всъщност не е задачата. Така че първата ни работа е ние да почетем и да филтрираме. Втората ни работа е тия хора да ги убедим, че каквото са те, това сме и ние. Те откриват неща в нашата действителност, които ние абсолютно същите виждаме в горната действителност, защото развитието така или иначе върви по един и същи път. Това, което в момента открива квантовата физика, само една малка скоба, че има 10 измерения, които всъщност май са 11.
формулите са им се вързали, когато от 10 са ги направили 11. Така, дървото на живота в Кабала има 10 цифри плюс една скрита, която май е 11. Значи, между науката и езотериката няма разлика. За всичките тия закони, които в момента нашите учени ги откриват, тези над нас, разбира се, ги знаят. Но са били казани по начин, който ние не можем да разберем. Защото представи си как ще разкажеш архитектурата на компютъра на един човек от 15 век. Има процесор, има RAM памет, има хард диск, има връзка с интернет, имаме HTTP протокол, имаме HTTP протокол, който е различен от FTP протокол, но в същото време трябва да се има предвид архитектурата клиент-сервер, която е в основата на всички облачни услуги. Но облачните услуги не трябва да се разглеждат като еднородна величина, защото те биха могли да бъдат cloud computing, а биха могли да бъдат cloud storage. И едното с другото няма нищо общо. Стига ли ви? Добре. Така, кажете го всичкото това на човек от 15 век. Не, ти остави това. Няма да ви разберат. Значи има две опции, които са били използвани от тия над нас, за да обучат някой, преди ние въобще да сме в състояние да разберем. Първата опция при много подбрани изтъкнати единични личности, които в Библията са описани като Енох, като Авраам, като Исак, като Яков, библейските пророци. Се провежда индивидуално обучение. Взимат го този човек и от начало до края му правят курс на нещата. Ако взема един човек от 15 век и от началото до края му направя курс по всичкото това, което ви казах като абракадабра, нали? И той след една година ще е готов човек. Той има логично мислене, просто трябва да го почнеш от началото, нали? Да го подкараш. Така. Какво правиш обаче с масата, която трябва да се блъска в собствения си свободен избор, защото това е закона на Вселената, в която живеем. Тоест не е разумно всичките да ги обучиш по този начин, защото нямаш избор. Те, знаеки за какво става дума, няма да се блъскат. На масата нищо друго не можеш да направиш, освен това, което ви казах одеве като абракадабра, да го напишеш точно в същия вид и да им го пуснеш като Библия. Нашата Библия е неразбираема. Нали, всеки се сблъсква с това. Кабалистите казват, че има 4 нива на разбиране на Библията. Буквалното ниво, на което всеки може да чете и каквото вижда това е, до никъде не води. Защото, например, войната между Израел и Египет не е война, както сега се забият две държави, а всъщност е алюзия за войната на духа срещу материята. Тоест войната на това, което е затворено, срещу това, което го обгръща. Нали? И това е второто ниво на разбиране, алегоричното. Третото ниво на разбиране било дълбоко разбиране, когато схванеш вече много алегории и направиш скрита връзка между тях. А четвъртото ниво на разбиране на Библията е било ирационално. Там трябва буквално да спреш да мислиш, защото мисълта, с която разполагаш, не разполага с достатъчен речник. Образно казвам. И това го има и за Корана, това го има и за буддийските сутри, това го има и за индийските Упанишади. Т.е. за всички четени книги, които просто са дадени на човека. Дадено, че примерно в Сефер Сира има 3 основни принципа, които са 3, 7 и 12. Има 32 тайни пътя, по които се спуска светлината от Твореца. Значи 3, 7 и 12 е основата на всяко разумно същество, включително и на компютъра. Включително и на астрологията. 3 кардиналности, 7 видими планети, 12 знака. Обединението 3 плюс колко прави 7 и 3 по колко прави 12, отговорът е 4 елемента. Значи, аз за това ви говорихме, нали, пък като заключение, ама на 5-тия час не знам вече колко всъщност сте били изморени. Но 3-7-12 е информационен принцип. Ние сме построени върху него, компютърът е построен върху него. Ще ви покажа как, ако стигне пак до този слайд. Така че нашите предци просто са хвърляли върху нас информацията, без да се грижат ние ще разберем ли. Отделни хора са ги обучили, за да могат да бъдат по някакъв начин водачи, както Авраам е бил водач на избрания народ, после Моисей, т.е. следващата хронология и така нататък. Моисей стоял 40 дни, нали, според преданието, горе, на върха на планината и Бог му е говорил. 40 дни земни могат да са били 40 години, защото Бог има способността, разбира се, да спира времето. Времето е част от играта. В духовния свят няма време. Слизайки той долу обучен, избираш си една единица и я обучаваш. Нали?
Долу народа не знае какво става. Слизайки той долу обучи, с изненада установява, че докато го е нямало, народа си е отлял злато фигурата на телеца и започна да й се покланя вместо на Бога. Алюзия за единицата, нали, избранник, на който му се казва какво трябва да прави, и народа, който не знае какво трябва да прави. Така, вече сме в етапа, когато народа трябва да знае, ама целият народ, 7 милиарда души на земята, трябва да знае какво да прави. Няма как да стане. Това е програма максимум. Ние сме длъжни да работим за това, всеки от нас. Програма минимум е критичната маса от хора, в някои източници се сочи 144 хиляди. 144 е компютърно число, 12 по 12, така. Които трябва да разберат какво става и като лавина фактически да започнат процеса, защото всеки казва на другия, другия на третия. Представете си, нали, лавината е да кажем 100 тона сняг, който пада. Представете си, ако сме наравно, можеш ли да обърнеш с една лопата 100 тона сняг. Така, мисия е невъзможно. Обаче, ако има някакъв наклон, по който процесът естествено тръгва, ти трябва само да му дадеш начало. Много малко се иска. И всъщност нашата работа, нали, на хората, които сме се загледали в нещо и трябва по някакъв начин да го кажем на другите. Нашата работа не е толкова трудна. Ние не трябва да обърнем с лопатата 100 тона сняг. Тоест не трябва на всички 7 милиарда души да им казваш един по един какво да правят, те да не те разбират. Нали? Нашата работа е да предизвикаме лавина от разбиране. За тази цел трябва да сме някакъв минимален брой, който все пак може да стартира процеса. В някои езотерични източници се сочи 144 хиляди. Така че ставайте от тия 144 хиляди и почвайте. Само да добавя тук името на Гао, което означава вълна, и той наистина направи вълна от това да прилагаш принципите в ежедневието. Буквално, логичните принципи да ги намериш. Гао е велик духовен учител. Както казва Джина, това е аватар, т.е. въплатена всъщност. Нали? Технически погледно всички сме аватари, защото сме въплатените души, нали? Всеки от нас. Но това, което специално се влага в понятието аватар, значи лично всъщност въплатена. И този човек наистина е такъв. Нали? Това е един от хората, които са тръгнали да съберат вълната. Това не е случайно пътуване на стоп. Нали? Има едни други стационарни хора, да кажем Михаил Лайтман в Русия и Худа Бърки в Америка, говорим за кабалисти, нали, защото в момента сме на тази тема, които всеки работи в своя си център и събира вълната от техните краища на света. Говори се, че в България ще бъде център на подобни дейности. Не било случайно, нито че богомилици са били тук преди около 1000 години, нито че Дънов беше тук преди около 100 години. Така, тук сме важни, да знаете. В тази връзка ми се иска да ви запозная с нещо от моята област, защото аз съм музикант. Това е един уникален проект, нарича се Виртуален хор, който е изработен последния начин. Диригента, между другото, невероятен така творец съвременен, Ерик Уитакър. Случайно така в някаква интернет комуникация, но се породила идеята да вземе да издирижира без звук, за да даде само ритъм и насоката, нали? Една своя композиция, за да се запише как дирижира без звук. После да публикува в интернет нотите. Всеки, който е музикално грамотен, там учил на музика, може да направи следното. Отваря пред себе си нотите, ориентира се по ритъма, който вижда в нямото видео и просто изпява своите партии. Или говорим за музиканти, които са учили това. И се е получило следното. 4 такива експеримента са направени, аз ще ви пусна третия виртуален хор 3. Колко човека бяха? Какво казваш? Точно това е всъщност, нали, аналогията, заради която искам да ви пусна тази красота. Чакайте само да видя точната бройка на хората. Така, значи получило се следното. Хор
с 3746 участници. Представете си къде в реално пространство ще събереш на едно място 3746 хора, които пеят синхронизирано. Значи зала в България има капацитет 1200 души с публиката. Говорим за сцената. Значи двойно зала в България е необходима, 2 пъти и нещо, за да побере 3740 човека, които са изпълнителите. А къде е публиката? Ето какво може да създаде ерата на Водолея чрез технологиите. Но всъщност аналогията не е толкова заради технологиите, заради нещо друго исках да ви я представя. Всеки от тия хора чете само собствения си глас, който може да, извън контекста на цялото произведение, звучи някакси странно, някакси фрагментирано, някакси нелогично. Води се по някакъв зададен ритъм от всъщност... Без звук. Да, без звук. От него, да. Да. Спява си каквото си изпява и просто го изпраща по имейла. Така, това е абсолютна аналогия с начина, по който се развива обучението тук на планетата Земя. Всеки от нас знае само собствения си глас. Ти знаеш в този живот, нали, се сблъсквам с такива проблеми, работя еди какво си, в семейството съм еди как си. Така, има някакъв общ план, който го виждаш, но не го чуваш, т.е. долавяш го с едни сетива, но не и с други, т.е. усещаш го по някакъв начин, но не го разбираш. Има една обща картина, за която ти не знаеш абсолютно нищо. За нея знае само диригента. От него е произлезнал плана, разпръснал е задачите, всеки си ги върши индивидуално, събира крайния резултат и задачата е готова. Така, сега ще ви пусна. Музика ли? Да. Вау. Така, Ерик Уитакър, виртуален хор 3. 3746 видеоклипа са събрани от 73 държави. Съжалявам, че е тъмно. Това, разбира се, е видеомонтаж. Всеки от тях се записва на видео и в момента просто са събрали клиповете. И на живо представено така, И всичко общо се чува това. Да, за да се дадеш на
Ето в това участваме ние. От тук нататък започват надписи, които трябват още толкова, за да се съберат 3746 човека. Само вижте как започват надписите, нали? Това е същата творба, изпълнена от оркестър, просто за да има фон по време на надписите. И от тук нататък това върви 5 минути. Участват. Така, извода. 5000 години бяхме хористи. Чао. 5000 години бяхме хористи. Всеки от нас изпълняваше собствените партии, като добре или зле, като изпее фалшиво, най-вероятно му каза тя повтори, прераждане, реинкарнация, карма, нали? Докато най-после изпееш като хората и я вкарват в цялото. Така. Добре, 5000 години минаха. Време е да ставаме диригенти. Ама всеки от нас. Трябва да учим как се създава такова нещо, а не как се участва в него. Програма максимум 7 милиарда диригенти, без майтъп. Програма минимум, критичната маса не се достига и колата се обръща. Среден вариант, за който не ми се иска да говори, някои минават, други не минават. Искам си първия вариант, 7 милиарда човека минават. Вие искате ли го? От нас си зависи. Така. От тук нататък с тия 5-6 слайда поведения, на които стоя един час. Всъщност след тях следва 350 слайда, нали, след които описват как се учим за диригенти. Разбира се, почваме да се учим от тия, които са били много преди нас. И сега чакай да свърша с този слайд. Да. Значи, тук ще дам два примера от индуизъм и будизъм. Казано е в индийската древна традиция, че има 4 пъти, по които ти можеш да разбереш за какво става дума. Т.е. да се извисиш. Първият начин, който наричат карма йога, просто вършиш добро всеки ден. Като един нормален човек, с който живее на село, никому зло не прави, върши само добрини, помага на болните, храни бедните. Така. Това е един от пътищата, по които можеш да стигнеш най-догоре. Тихо, кротко и спокойно. Тихо, кротко и спокойно, но просто трябва наистина да си майка Тереза. Това е път, нали, по който би могъл да мине всеки, без да е философ, без да е езотерик, без да е мистик. Път номер 2, наречен пътя на вярата. Вярваш, че има Бог, вярваш, чувстваш го, усещаш го, обичаш го. Но просто вярваш. Чудесен път. Път номер 3. Медитацията, или ако трябва малко да разшириме думата, пътя на директното прозрение. Започваш директно да се свързваш, нали, включваш си жака, образно казано, и започваш директно да черпиш информация. Път номер 4, към който никой не иска да погледне, е пътя, с който ви занимавам днес. Пътя на философията. Трябва да си го обясниш всичкото това, което става с апарата на думите, на човешкия език. Да разбереш схемата, да разбереш структурата, да разбереш къде се намираш вътре и какви конкретни реални стъпки трябва да направиш. Образно казано, това е пътя на сърцето. Обичаш Бог. Това е пътя на душата. Медитираш, свързваш се с Бог. Това е пътя на ума. Разбираш какво е Бог. Има някаква общо взето разграничителна линия между първата и следващите 3.
Защото първото може да се прави от всеки и трябва да се прави от всеки. Между другото, всеки трябва да върви по 4 пъти. Ти не можеш да бъдеш велик философ и в същото време да си злодей. Не става. Нали? Всеки трябва да върви по 4 пъти, но се избира един за основен. Значи обикновеният човек има шанс поне да се избере този за основен. А ако реши да се замисли или да тръгне вече, както ние сме тръгнали примерно на курс по астрология или на нещо друго, той може да се захване за някои от трите високи пъти. По същия начин можем веднага да направим, разбира се, аналогия с 4 елемента и това, разбира се, ще е Земя. Как точно ще разпределим останалите, нали, въпрос на тълкование, но това със сигурност е земния път. В Кабала... Примерно. Но в великата кабалистична книга Сефер Цира, която е написана от Авраам преди Библията, е казано следното. Казва 3 първо елемента, не 4. Въздух, вода и огън. Там земята не е броят, разбираш ли. Тоест, реално наистина има разлика между земята и останалите 3 в някои видове разсъждения. Само земния път, той е прекрасен и чудесен, но първо е много труден, защото къде в този лош свят ще вършиш добро. Това не става, утре някой ще удари, трябва да го върнеш или искаш да го върнеш, ти работата. Трябва да се захванем със следващите пътища. И ако това е пътя на сърцето, а това е пътя на душата, какво правим с ума? Той ни пречи. Той буквално пречи. И в един момент нали, се казва следното, изключи го. Значи тия, тъй наречените пхактари, нали, казано така малко по-народно, пхакти общества, има ги в София и къде ли не, ти казва, спри да мислиш, нали, вярвай, спри да мислиш. Добре, този път важи за някаква определена част от хората, които имат такъв резонанс, образно казвам. Обаче, не може тук така да спреш да мислиш. Именно това, което отличава хуманоидната форма, напредналия ученик, човека, всичко останало е факта, че може да мисли. Животното също има Божия душичка, обаче не може да стане творец. Не може. Малките, нали, изключения от рода на пчелата, която прави кошер, лястовичката, която стои гнездо, бравката, която прави мръгуняк, те първо се броят на пръсти, нали, и второ водят до много ниско ниво на творение. Нали. За да станеш творец, ти трябва да използваш това. Не може тук така да го изключиш. Всички, които, нали, са тръгнали по първите 2 пъти и казват изключи ума, защото пречи, просто не се прави. Ума трябва да бъде включен, защото човек тогава ще получиш пълнота и трябва да бъде грамотен, т.е. трябва да знае какво прави, на къде води. Всъщност ума води тялото. Аз в момента решавам да си вдигна ръката, защото ума не е решил да си вдигна ръката. Емоцията ме води по друг начин. Дошъл съм тук, защото изпитвам, нали, определена емоция към вас, към астрологията, към всичко това, за което става дума. Нали, тя ме е довела тук. Но тя ме е довела на някакъв по-висок план, на някакъв по-нисък план. Аз решавам точно дали ще направя това или не с ума си. Не може без ума. Трябва да го обучим. Всъщност, аз това си го представям като 4 склона, които може да се изкачи Еверест. Ако сте се зачитали по такива алпинистки четива, от единия склон било лесно, нали? От другия, нали, като за тяхното ниво, разбира се, на алпинистите. От другия, не тръгвай в тия месеци, защото няма стигнеш. Нали? Третия, нещо не се знае, 4-тия въобще не тръгва и там е невъзможно. Нали? Така. И всъщност всички, които са тръгнали, са се обединили около това грешно становище. Не тръгвай по този склон, тук е невъзможно. Не случайно и в древните литератури се казва жена на йога, пътя на философията, най-трудният път. Всички, които са надали, тук тръгват лужици, като алпинисти вече тръгне по невъзможния склон. Обаче, в подножието на върха, точно от тази му страна, стои цялата бяла раса, т.е. цялата Европа и цялата Америка. Защото те са хора технократи, хора рационалисти, хора логици, хора практици. Това сме ние белите хора. Ако искаш тия хора, които са безкрайно силни, защото те движат прогреса, ние сме бели хора, разбира се. Ако искаш тези хора да тръгнат
с тяхното мощно рамо наистина нещата да станат за секунда, трябва да спуснеш въже точно от тази страна. Те няма да искат да се преместят от другата страна. Няма да искат просто да повярват, няма да искат да се отпуснат и да медитират. Няма да. Те просто имат друга структура на разсъждение. Те ти казват, аз съм логик. И докато им кажеш, премести се от другата страна на върха, те ще ти казват, гледай си работата. Трябва да им спуснеш въжето от тяхната страна. Трябва да им обясниш за какво става дума. Защото всъщност структурата на духовния свят е безкрайно логична, безкрайно инженерна, математическа, архитектурна. Структурата на нашия свят като копия на духовния е също толкова безкрайно логична. Структурата на отношението им е направо казано комуникация, архитектура, клиент-сервер, компютърна терминология. И ако всичкото това още не го виждаме, ние сме глупаци. Ние трябва да го видим и трябва да го кажем на всички, които могат да разберат тази терминология. А това вече са кажи речи всички, нали, в белите страни, защото най-малкото са завършили 12 класа училище и знаят естествените науки, нали, също така и математика, физика, химия и така нататък. Някаква част от тях, като по-напреднали юзери, вече може да им говориш и на IT език. Всички ще те разберат, ама кажи им го. А за да им го кажеш, разбери го най-напред. Тоест, свържи се с почти малко езотериката, направи връзката с науката и после просто я разкажи. Това се иска от нас. Това съм се опитал да направя в 350 слайда. Ако искате почивка и после да стигнем.